Ако бъде прието предложението на Общинска администрация, това означава, че вместо досегашните 18 лева за автобусните и 16 лева за тролейбусните линии, картите ще струват съответно 16 и 14 лева, като Общината ще доплаща 15 лева и 46 стотинки на карта. Това е предложение, което беше внесено в бюджета още в месец февруари, ако не се лъжа, и се намаляват цените за картите на учащи с 2 лева. Това е един ангажимент, който е поет от Община Русе и се изпълнява в годините и се цели постепенно учащите, ползващи градски транспорт, да се стигне до момент, че ще пътуват безплатно, използвайки градски транспорт. В момента ползват карти с отстъпка. Всеки един билет или картата е един превозен документ, който освен транспорта гарантира и други неща, като пример мога да кажа, че това служи за застраховка по време на използване на общински превозни средства. Направен е разчет на необходимите средства, като те са предвидени в бюджета за тази година. Общинска администрация ще осъществява контрол, гарантиращ, че предоставените средства няма да доведат до свръхкомпенсиране на превозвачите във връзка с дейността по извършване на обществен превоз на учащи, студенти и докторанти и редовно обучение. При възникване на възможност за свръхкомпенсиране, средствата няма да бъдат предоставени, се посочва още в докладната записка.